Здравейте хора, днес ще ви покажа героите, бройлерите и всичките, които имам. Ето, 332 и ще дам една игра и това е. Айде, почваме една игра с Шейд. Айде! Айде играхме игрички. Малко просто. Айде. Слушай просто. Стрелям с новия си грей. И казвате, че... О, не. Пау, ще убие. Малко да стара. Мисля, ще е за 3 игри поне. Ай пак. Ай. Българи. Айде. Let me show you how it's done. Oh, мамка. Ай, трета игра и може и четвърта, ако искате. Ще направя втори час. Воу. Ще да бъде, чак. Ай, убивай този. Яй, бягай. Ти къде тръгнало, бичак? Вау. Как? Шей! Шафа. Не ще умрем. Хора, не ще умрем. Добре. Ще във втори час, така че довиждане за мен. Айде, довиждане. Чао! За втори час ще се върна. Айде, чао!